Здравейте, казвам се Мария и ако сте за първи път в канала ми, добре дошли! Сега ще направим малко предистория. Случи ми се нещо много хубаво, т.е. на вас ви се случи нещо хубаво. Тъй като отивахме с колата към Созопол, обаче минахме през Атия и намерих изоставена сграда. Голяма, страшна изоставена сграда. Сградата беше 4-етажна, доста голяма, доста дълга и напълно необитаема. Още с влизането ми в самата сграда успях да почувствам разликата в температурата. Тук намерих театрална зала, но за жалост в нея не беше останало абсолютно нищо, освен червеният подиум. Нямаше какво да се гледа там и продължих към другите стаи на етажа. Намерих друго помещение. Първото нещо, което видях на вторият етаж, бяха много листи пръснати на земята. Навсякъде. Понеже си нямах идея от какво естество е била сградата, дали е била болница, дали е било училище или нещо такова, реших да преразгледам листите и установих, че може би е ставал въпрос за някаква счетоводна сграда. Виждам, че долу има доста листи, сега ще погледна някои от тях. Това, което също ме направи впечатление е, че сградата беше доста запазена в сравнение с немската болница и с санаториума в Хисария. Всичко се беше на мястото, почти, и нямаше много боклуци и много счупени неща. Беше по-скоро празно. И като говорим за празно, сега вече става малко по-интересно. Докато бях на втория етаж и се опитвах да разбера какво има, бам-бам-бам! Този път вече наистина се чуха стъпки. И ми мръзва да казвам това нещо във всяко едно видео, но... Този път и вие може да ги чуете. Буквално държах телефона и тръгнах да разказвам за листите хартия, когато се чуха стъпки долу. Ето ги, чуйте ги. Мамо? Мамо? Ехо! И си помислих естествено, че е мама, обаче извиках няколко пъти и никой не ми отговори. Изплачих се доста и избягах към коридора и отидох на светло място. Току-що не го влезе долу. Не беше дух или нещо такова, може би беше човек. Ама не беше мама, защото мама отиде някъде натам. Далеч от тук. А, това беше гадно. И пак се изплаших. Окей, продължавам. На втория етаж съм и сега ще видя какво има тук. Да, преминавайки на третия етаж, завих наляво и там намерих стая. Намерих цяла стая. Това не ми се е случвало до момента. Винаги като влизам в стаи, обикновено всичко е разрушено, обаче тук... Вау! Окей, някой пуши от цигари, има стол и цялата стая е розова. Ама това е толкова яко! Имаше стаи на всеки един от етажите и то по доста, ама това си беше обзаведена стая. Интересното в цялата работа е, че след като обиколих цялата сграда, осъзнах, че това беше единствената стая, в която имаше мебели. Единствената стая, която беше толкова запазена. Което е странно. Не намерих нищо, кой знае какво. Имаше кафе, цигари, в пепелника, предполагам, някой идвал вътре, някой като мен. Но все пак беше интересно, че само една от стаите беше запазена и беше бълдисана в розово. След това преминах към другите стаи и те всичките бяха празни и горе-долу еднакви. Общо взето стаите, в които не ви вкарвам, изглеждат ето така. И всички са еднакви. Излязох на тераса отпред. Окей, тук имам прекрасна гледка към морето. Около 90% в цялата област е изоставени сгради и на някъде около 3 минути има гробище.
И няма нищо в цялото село почти. Някъде около 3. Да спрем за момент и да обърнем внимание на вика, който се чува след като казвам думата гробище. Има гробище. И няма гробище. И няма нищо в цялото село. О, окей. Виждам интересен коридор и още един фучел. Ето там. Много ми харесва как в изоставените сгради започват да се люшат стените по един много интересен начин. Като бях в немската болница, пак беше така. Ето, по този начин. Излизам, защото ми стана много студено. И в интересна истината много се радвам, че случайно попаднахме на тази сграда. Малко по-рано видях една огромна, висока сграда. Отново, защото е сграда. И много бих искала да вляза там, но малко ме притеснява, че е доста по-ограничен и от друга страна е доста висока и изглежда малко опасно да влизам там. Тази ми се видя по-запазена и по-безопасна за ходене, така че реших да я видя. Добре, това беше обиколил сградата, снимах доста, после излязох, където мама ме чакаше. Отидох да я питам дали тя е влязла и тя ми каза, че не е била тя. И вярвам, защото няма причина да ме лъже. А и по това време тя беше в съвсем друга посока. Така че малко бях като, окей, това е интересно, щом не си била, че кой е бил. Когато се прибрах, реших да се разровя за малко повече информация в интернет. Не помня името на сайта, ще сложа името му тук, защото благодарение на този сайт успях да разбера изобщо каква е била сградата и успях да видя места, които не съм видяла. Аз, например, не знаех, че има петия етаж. Разбрах, че това е било дом на миньора и беше интересно да видя мястото, което сама открих през погледа на друг човек. Това беше цялото ми приключение от този епизод. Като финал искам да кажа, че ще продължа да правя тази серия от видеа и се надявам да продължавате да ги гледате със същия интерес. Както винаги, ако имате да разкажете някоя история, можете да споделите долу. Чета всичко, а и другите хора ги четат. Благодаря ви за вниманието, а сега давам линкове към социалните ми мрежи, където може да ме последвате.